Гледаме в краката си, за да заобикаляме дупките. Градът ни остава без зеленина, без чистота и без култура. Това ще се промени само когато всеки един от нас се ангажира лично и даде своя принос за решаване на общите ни проблеми. Това не е задължение, това е гражданско право. Има и смелост за промяна. София има право да е различна. Да защитавам това право, това е моята кауза. София има право на улици и тротуари. Да е светла и сигурна. Да е зелена и чиста. София има правото на детски градини. Ангажирам се. Ангажирам се. Ангажирам се. Ангажирам се да не използвам найлонови турбички. Да загася лампите. Да променя себе си. Да кажа благодаря. Ангажирам се да си дупча билетчето. Да не изхвърлям опаковката в парка. Да мисля позитивно. Ангажирам се да спра пред пешеходна пътека. Ангажирам се да засадя дърво. Да прегърна майка си. Да се уча. И да се развива. Да отида с приятелката си на урок по танци. Да поздравя съседите. Да отстъпя мястото си. Да не хвърля фасовете си по улицата. Ангажирам се да дам пари на уличен музикант. Ангажирам се да се усмихвам по-често. Да благодаря цветя без повод. Да стана доброволец за фестивал в София. Да имам гражданска позиция. Да шофирам спокойно и да не използвам коласвено излишно. Да поканя моите приятелки на схода. Аз се ангажирам да правя така, че да се гордея със своя град. Това е моят град. Това е моята кауза. Това е моята кауза. Това е моята кауза. София има право. Каква е твоята кауза? С какво се ангажираш ти?